Вместо да изхвърлят живите коледни елхи, жителите на Стара Загора могат да ги засадят. По идея на кмета на града Живко Тодоров, вече има осигурен парцел от 1 декар в парк Загорка. В инициативата се включи и общинският омбудсман Надежда Николова. Коледното дърво, което днес засадих, е коледното дърво от приемната ми и е изключително сентиментално, чудната елха, 2018. Това беше инициатива от мен. Един месец това коледно дърво събра изключително много любов във вид на подаръци от старозагорци. Над 200 подаръка се събраха в рамките на месец и в навечерието на Коледа лично ги предадох на децата от социалните институции. Имаше достатъчно за всички, дори по 2, което много ме радва. Надявам се, както тази инициатива с чудната елха да стане традиционна, защото доказа съпричастността и цялата грижа на старозагорци, както и многото усмивки, които създадохме и направихме вълшебна Коледа, така и тази инициатива да стане традиционна, устойчива и някой ден, наистина след 10 години, да се разхождаме тук и да знаем, че има нещо и от нас. Теренът, който е определен за засаждането на елхите, не е случайно подбран. Гледахме да е удобно както и на гражданите за да долу да се го посадят, така и на нас в последствие да го поддържаме, нали, да се поливат новозасадените дървчета с цел да се хванат колкото се може повече. Предварително са изкопани дупките в парк Загорка. От тях се иска само желание да дойдат да се засадят дървчета. Като цяло идеята и на господин Тодоров е тази инициатива да стане ежегодна, може би защото е първа инициатива, както виждате, към момента има само засадени 6 дръвчета, надявам се да станат повече. Изключително смислена инициатива да засадят хората си живите коледни дръвчета. Призовавам всеки, който има възможност да отдели време и има такава елха, да я засади, защото знаеме поговорката, ако мислиме 10 години напред, да засадим дърво. Ако мислим 100 години напред, да си образоваме децата. Стара Загора е сред градовете с най-много зелени площи. Новозасадените коледни дръвчета ще имат своя малък принос към тяхното обогатяване. За съжаление обаче до момента има засадени едва няколко елхи.